Нека да го кажем. Какво гласи първият член, символ на вярата? Символът на вярата започва с вярвам в един Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Добре е да знаеме, а и в църквата така е установено, и мен така са ме учили, че символът на вярата е хубаво да се разглежда именно на членове отделни за най-доброто му възприемане и осмислене и детайлното му разглеждане. Символът на вярата съдържа 12 члена и на Първия Вселенски събор символът на вярата е написан до 8 член, който започва с и в Духа Светаго или в Светия Дух. Това е така, защото на Първия Вселенски събор, разглеждайки правилното отношение към второто лице на Света Троица и изясняването точно на отношението му към Бог Отец, което ще разгледаме след малко, светите отци абсолютно дълновидно и, както казахме, и под ръководството на Светия Дух са написали и тези думи. Вярваме и в Светия Дух, за да не бъде оставен и ни най-малко съмнение за равнопоставеността на трите лица в Света Троица. Добре, какво ни учи първият член на символ на вярата? Първият член ни учи, че трябва да вярваме в единият Бог Отец, който е сътворил всичко. Всъщност основата на правилният духовен живот е вярата, че има Бог и че Той е един. Именно в Словото Божие се казва, оня, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че Той съществува. И всъщност първите човеци са вярвали в истинския Бог. Но по-късно, вследствие на грехопадението, постепенно се е появило и идолопоклонството. И така лека по лека почти всички са се отклонили от истинското богопознание и започнали да почитат вместо Създателя създанията. Започнали да се покланят на Слънцето, на Луната, на звездите. Нещо, което и сега не е чуждо на много хора. Но между езическите народи Бог си е запазил един народ, именно еврейският, който е бил носител на истинската вяра в Бога между всички тях. На този народ и Бог давал многократно откровения за себе си чрез много праведни мъже. Той е разкривал волята си, записана в Стария Завет, в Светата Библия. И какво е направил Бог да ни върне в правия път, така да се каже? Бог е правил много неща за нас, за да ни предпазва и да ни води чрез много праведни мъже. Той е разкривал волята си, която е записана в Стария Завет, част от Светата Библия. Освен това, той дава и много ясни указания за това как трябва да вярваме и какви стъпки трябва да следваме. Визирам 10-те Божи заповеди. А първата от тях именно е: аз съм Господ Бог твой, да нямаш други богове, освен мене. С това той много ясно показва, че всъщност той е единственият, на който трябва да се покланяме като творец и създател на света и наш Бог. Добре, но как да го познаем? По какъв начин да го достигнем до него, при положение, че той е непостижим? Как да разберем, че трябва да го славим като един Бог? Наистина е така. Ние не можем да знаем точно какъв е Бог, защото Бог е непостижим не само за човеците, но дори и за ангелите. Но и ние имаме честта Бог да ни се е открил сам и да имаме имаме начините, по които да го познаеме, т.е. да имаме известно знание за него. Защото в Словото Божие именно е казано, че Бог е вечно съществуващият, че Той е дух, Той е светлина, истина, любов, живот. Също така знаем, че Той е неизменен, всемогъщ, вездесъщ, всезнаещ, и прочее, и прочее, и прочее, милостив и дълготърпелив. Това е в иконографията, се изобразява в ореола на Господ Исус Христос, нали така? Точно така. Точно така. Винаги е приятно, когато събеседваш с човек, който познава вярата, а и е приятно, когато и говориш с хора, които не познават вярата, но пък имат желанието да я опознаете. Се надявам наистина и такива хора да ни
да ни слушат, за да може все пак да посееме зрънцето на вярата в някой човек. Даже и да е един, и това ще бъде, и това ще бъде полезно. Дай Боже. Светата Библия ни разкрива тайната, че единият и единствен Бог е троичен по лица. Разкриващи ни се като Бог Отец, Бог Син и Бог Дух Свети. Именно това е отличителното всъщност в християнското откровение за Бога. С това ние не изповядваме три божества, а единият и истински Бог, който е един по същество и троичен по лица. В Стария Завет истината за троичния Бог е била само засегната и тя е разкрита напълно в Новия Завет, т.е. след въплъщението на второто лице на Света Троица, именно Господ Иисус Христос, Словото Божие. Прекращението на Иисус Христос, Сина Божий, Бог Отец произнесе от думите: «Този е Моят възлюбен Син, в когото е Моето благоволение», а Бог Дух Свети се е явил в вид на гълъб. Трите лица на Света Троица се отличават едно от друго по следното. Бог Отец не е роден от никого и не изхожда от никого. Той е безначален. Бог Син не е сътворен от Бога Отца и не изхожда от Него, а предвечно се ражда от Него. Той вечно е бил и вечно ще бъде и е Син Божий. А Бог Дух Свети не е роден, нито е сътворен от Бога Отца, а от века изхожда от Него. И трите лица на Светата Троица имат равно божествено достоинство. Ние с нашия слаб разум не можем да проникнем напълно в тайната на Светата Троица. Даже не можем да разберем и тайната на нашата душа, създадена по образ и подобие Божие. И въпреки това е факт, който ние приемаме. Така ние трябва и смирено да приемаме и да вярваме в Бог. Все пак е хвърлена до някъде светлина и е разяснен начина, по който съжителства Светата Троица в едното божество, в същността на Бога. И много ми харесва начина, по който е описано това от свети Константин Философ или свети Кирил, равноапостолните братия Кирил и Методий, които са възвестили християнството на много народи. И при една от мисията си при сарацините, всъщност там местните философи, може би трябва да ги наречеме, са го попитали: как вие, християните, разделяте единия Бог на три божества? Говорите за Отец, Син и Светия Дух. Свети Константин философ им отговаря: не холете през Светата Троица. Отец, Син и Светия Дух не са три божества, а са три лица на единия Бог. Погледнете, казва Слънцето. В него има три неща – кръг, светлина и топлина. Сравнете това с Пресветата Троица. Слънчевият кръг е подобие на Бога Отца, защото както кръгът няма нито начало, нито край, така и Бог е безначален. Слънчевият кръг е подобие на Бога Отца, защото както кръгът няма нито начало, нито край, така и Бог е безначален и безкраен. И както от Слънчевият кръг произлизат светлината и топлината, така и от Бога Отца се ражда Синът и изхожда Светия Дух. Светлината е подобие на Бога Син, който е роден от Отца и е просветил с Евангелието си целият свят. А топлината е подобие на Светия Дух, който предвечно изхожда от Отца.